И какво ста, хора, съм селяни? Днес искам да ви покажа едно коте, няколко котки и едно кученце. Само чакайте. Има едно малко, както виждате. Ето ги. Така. Ето го и мънинкото. Така. Сега учим да видим кучето. И другата котка. Ето и нея. Това е Том. Том, Виолетка там любеше. Ще ви кажа кучето, Мартинка. Витко. Ела, Мартинка. Ще спрем клипа за малко. Ето я и нея. Няма. Искам на този клип. Надявам се този клип да ви хареса. Абонирайте за мен и чао.